Здравейте, приятели! След вчера реших да на запиша един клип, защото не искам никой да става потърпевш от обидите на някого, само защото той така е решил. Опитвам се да ви предпазя и не на последно място да ви помоля да не се ядосвате, защото няма смисъл от това. Каквото и да ста, знам, че истинските приятели ще си останат, а тези, които не са, им пожелавам по пътен вятър и късмет. Сега ще изчета няколко стихчета в, мое, в моето клипче, защото така е най-добре за всички, за да не правя лайфове и да ставате обект на нечи обиди и нападки. А все пак хората имат право да са всякакви, но защо ние трябва да бъдем като тях или пък да им отвръщаме с лошо? Няма никакъв смисъл, нали така? А сега и стихчето, ранени сълзи. Прокапват полека, едва на себе си приличат, не падат от клепача, замъгляват ириса, зениците погледа печален, ранени сълзи, недовършени дори, в прозрачна приказност се търкалят под очите ми. Не боли вече в сърцето, но те ранени падат нечуто ови. Сякаш душата в душата просто гори. От 6 август е този мой стих, има 237 харесвания, 40 споделяния. Започнах да правя опити да пиша Хайко и за това а, искам да изчета трите си опита с вас, ако ми разрешите. Благодаря от цялото си сърце на всички, които ще изгледат клипчето. Ще гледам да не е много дълго, защото ще има да се качва цяла вечност. И така, опит за Хайко е първото и то звучи така. Откъсната сълза от окото на душата е загубена душа. Фириса на сълзата. Този стих има 161 харесвания и 46 споделяния. Хайко 2. А, сенки в омая рушат тишината, стаени слети в копнежност и стонове за двама. Е второто хайко. То се радва на 151 харесвания и 47 споделяния. Благодаря на всички, които са го уважили. И третото ми хайко е именно за злобните хора и за интригантите, които с това си осмислят живота. Не им се сърди, имат право да го правят, но пък е, аз имам право да не им обръщам внимание, нали така, приятели. Но както и да е. Вързани езици, в думи грешни, клюки, интриги, въздуха в света човешки само тровят. Езици в устици само лежат, ненужни, непотребни никому, само на тези, дето ги носи. 8.10.2018 стиха има е 84 харесвания и 9 споделения. Много ще се радвам, ако и вие постъпвате по същия начин и не се впечатлявате от тези неща. Да, обидно е, болно е, неприятно е, но не е па края на света все пак. Накъсано е стихът ми от нощи, който до момента се радва на 101 харесвания и 23 споделения и звучи по ето този начин. Монтажна лента, един цял човешки живот, няма опътване, легенда, заслон. Сглобяваш парчета, душа, моменти, завой и всичко се завърта като колело. Сценична слава, без роля и игра на актьор, колкото и да си истински, кой се замисля над това изобщо? Накъсани завеси падат, застилат подиума и зрителите чакат поклон. И всеки е свой, и всеки е чушт. накъсани в тебе, халосните патрони нагниват. Толкова злоба откъде се изсипа? Не се сърдете хора, баланса на света и заради нея го има. Аз едва успявам да, да я прощавам, щом се случи. 9.10.2018 година. Казах ви колко харесвания има този стих. От предисторията на днешния ден нямам какво да прочета. По-добре ще е да го оставим за друг път. Ако желаете, заповядайте на малкия ми канал до вечера. Ще се опитам да направя лайв дискусия. Няма да има стихове. Моля, оценете стиховете тук на големия ми канал. Обичам ви, прегръщам ви и ви чакам. Чао, чао!